да, от градината, е да отглеждаме растения, които смърдят. The marigold is a lovely flower. It has one major drawback. A truly awful smell. Невена е красиво цвете, но има... Моля? Аз съм тук от началото на часа, не съм казал. Кой се обажда? Втори номер. Моля? Втори номер. Ами аз те виках по едно време, ма ти не се обади въобще. Нищо не съм чувал. Ами съжалявам, аз те виках. Аз не съм ти писала отсъствие, да знаеш. Вижте, че съм бил целия час вътре. Добре, бе, това няма никакво значение. Ти можеш да се логниш и да изчезнеш, ако е за въпрос. Но аз не съм ти писала отсъствие. Виках те, за да вземеш участие в едно упражнение. Но, нали, така се случи, че ти не се обади и минах към следващия. Добре. Тъй, момент, че до къде я докарахме. Тъй, да продължим с... Но има една главна, един главен недостатък. Наистина ужасен мирис. Dogs and cats will avoid any part of a garden that has a few marigolds. Кучетата и котките ще избегнат всяка част от градината, която има невен. Another way to save your garden is to have plants with sharp thorns, so why not grow a rose bush? Друг начин да спасите вашата градина е да имате растения с остри будли, така че защо да не отглеждате розов храст? Your pet will keep away if it thinks